Здравей, приятели! Супер! Имаме и запис за тези, които не могат да ни хванат на лайв. Много съм щастлива да сме заедно днес на нашето празнично представяне на каталог 16. Казвам се Дария Танасова и съм част от диамантен екип на Стелка Минева. И заедно с моите прекрасни колеги Петя Митева, Маргарита Иванова, Симонка Христова и Златина Великова ще направим за вас едно предколедно представяне, да се потопим в предстоящите оферти, намаления. Ще си поговорим и за грижа и красота. Знаете, че ние като посланици на бранда Oriflame обичаме да внасяме уют, класа, красота. И затова на първият слайд, който Пети сега ще ни пуснем, ще започнем с някои интересни неща, свързани с модата. Знаете, че за мен това е страст и нямаше как да пропусна да ви споделя именно това. Искам всеки един от вас да се подготви в новогодишната вечер. Знаете, че във всяка една държава има различна традиция, но по повод годината на заека, така експертите съветват дамите да посрещнем нова година с червено бельо. Така че, дами, от сега имате време да се подготвите. А в годината на заека можем да очакваме тя да бъде динамична, штура, иновативна, ще има много промени, както в личен, така и в професионален план. А ако трябва да говорим за любимите си цветове, аз лично съм разгледала няколко статии, за да не ги подведа. И, честно казано, винаги всички казват, че всички цветове са актуални. Това обаче не винаги е така. За да бъдем актуални и модерни, има 10 основни цвята през цялата 2023-та, но тези 4, които са на екрана пред вас, ще се открояват. Защо обаче ви правя акцент именно на тези цветове? Защото ще ги видите в портфолиото на Oriflame. Това е компания, която както със своите бижута, забележете каталозите на Nordscan, нашата шведска, красива така, колекция от бижута, както в тези красиви бижута, така и в нашите аксесуари. Ще можете да забележите тези цветове, като това много нежно розово, лилаво и нюансите на синьо. А ако сте от хората, които обичат класиката, никога няма да сгрешите, ако залагате на бяло, черно или бежево през този зимен сезон. Пети, може да пуснеш следващия слайд. И тук леко ще загаднем и кампанията, която ни очаква. Oriflame са ни подготвили тези красиви розови слайдове за всички наши новорегистрирани консултанти, които през първите си три каталога направят минималните усилия от това да съберат или да си пазаруват за 100 бонус точки от портфолиото на Oriflame. 100 бонус точки е приблизително поръчка за около 140 лева, като в първият месец, още този декември, ако направят поръчка от 100 бонус точки, ще имат възможност всички наши приятели, ваши приятели, наши роднини, като за добре дошли да получат, бих казала, продукт на цена подарък само за 3,90. Отварят каталога, харесват се нещо на стойност 20 лева и то за тях ще струва само 3,90. През вторият им каталог ще могат да направят избор дали да вземат това актуално розово кожено портмоне, или да се изберат продукт за 40 лева и да заплатят само стоеността от 3,90. И през третия си каталог, ако потретят тези свои усилия от 100 бонус точки, аз вярвам, че покрай тези коледни каталози това няма да бъде изобщо трудно. Това е да покажем каталога на 5 човека и да се изберат козметика за по 25 лева. Колко е лесно неща, които използваме всеки ден, за да могат да имат ето тази дамска чанта, която между другото и е много удобна, защото е градска чанта. Няма да ви тежи много, ще има място за телефона и портмонето, ще ви бъде удобно, така че побързайте. А за тези от нас, 50 човека, които сме се събрали тук и хората, които в New Generation ни гледат на лайв,
ще има комплимент от нашата компания. Ето тази луксозна раница в това актуално зелено. Като раницата може да бъде наша, правейки две, каняйки двама човека в нашия екип и помагайки им и така с идеи и съвети как да организират своите продажби за по 100 бонус точки всеки един от тях. Тоест, ако помогнем на двама наши приятели да изпълнят първата си стъпка и да си изберат продукт за 20 лева от каталога, а оттам нататък да играят за продълнето и чантата, ние ще получим от Oriflame тази раница за 3,90. А ако сме, например, мъж или пък капризна жена и не харесваме тази чанта или имаме много чанти вече, Oriflame ни дават възможност и да си изберем продукт на стойност 60 лева от каталога. Вярвам, че нямате търпение, както и аз. Затова продължаваме нататък с актуалните ни оферти от списание Бизнес и Кръста, които ще ви представим Маги. Маги, заповядай. Здравейте от мен. Казвам се Маргарита Иванова и съм менеджер в екипа на B2B. Много се вълнувам, че точно с тези супер готини мацки представяме каталог 16, който е най-празничният ни каталог по случай Коледа. И точно за това и Oriflame ни изненадва с доста якички оферти. Пети, може да смениш? Да, супер. Като това е един от моите най-любими продукти, за него мога да ви кажа, че е за мен е вълшебен, защото дори да не сме спали 8 часа, изглежда все едно сме спали толкова, че и повече. Това е за купунчиите, хората като мен, които обичат да слядат в 5 сутринта. Като се приберете, намазвате с тази маска, разбира се, след като си измиете личицето и след това на другия ден кожата ви е супер яка, мека и нямате турбички под очите. Наистина изпитано е. Моите колежки могат да потвърдят, които са я пробвали. Специално за нашите ново регистрирани консултанти, тя ще бъде подарък в този каталог с първата им поръчка от минимум 20 бонус точки, което е супер яко, защото за такъв за такива минимални усилия ще получите един от най-луксозните продукти на No Fage, чиято стойност е 53 лева в каталога. Така че, според мен, всеки от вас новорегистраните би трябвало да се възползва. Казвайте на хората. Само заради това бих се регистрирала още веднъж наистина. Супер яка оферта. Така. И продължаваме с още яки продукти точно от No Fage. Някой пише, че не чува. Не знам кой е. Ако може да се помогне на този човек. А това са капките с ретинол и пептидните ампули с мигновено действие. Ето аз имам ретинолчето, мога да ви го покажа как изглежда. Много е якичко. Това, което мога да ви кажа за тези продукти е, че те са за допълнителна грижа. Няма как да избегнем рутината, която използваме с сериите на No Fage, но това е за, ако искаме да имаме още по-сияйна и спъната кожа. Точно ретинола е за появата на първите финни линии, премахва бръчките и кожата става доста по-сияйна и по-равномерен тин. Много е готино, защото се усеща ефекта още, поне при мен се усети още през първия път, когато го пробвах. На кожата ми стана така доста изпъната и след като се намазах нощния крем, това нещо се... Нали, вече не е така изпънато, но се лечи, че действа този продукт. Много е як. Офертичката тук е, че ако купим 3, четвъртия ни е подарък, което е много яко, защото може да продадем на наши приятелки 3 опаковчици, едната да остане за нас, да си направим един коледен подарък. И другото, което е много готино, точно за зимата е подходящо да се прави, защото няма толкова силно слънце, са тези пептидни ампули с мигновено действие. Прави се за една седмица терапийката, 7 ампули са, сутрин и вечер се разделя ампулката на 20 и се мажи, пак се съчетава с No Fage и наистина резултатите са супер яки, като има същата офертичка. При 3 продадени получаваме едно безплатно, което може да се запазим за себе си или да подарим на любима приятелка, майка или който си изберем. Много яки неща. Направо топ. И сега когато видя този парфюм, се сещам за много готини моменти.
Това е парфюмчето. Вижте колко е готино. Изглежда като чантичка, клъч. Самата опаковка е много луксозна. Това е един супер траен аромат, който е олицетворение на независимата и силна жена. Точно за това и супер много ми харесва. Това, което мога да ви кажа за него, е, че е ориенталски, с ванилови нотки и със сигурност ще привличате много погледи с него, така че не се колебайте. Офертичката пак е, ако купим трички или ги продадим, ще получим един безплатно, което е много яко. Това е един от най-луксозните аромати на Oriflame и също сега сещам за една много яка историка с Петя Митева, която също много харесва този парфюм. Бяхме излизали двечките с още мацки, по-женски, в едно варненско заведение. И тя ме покани, каза, ела, нали, много е готино. И аз казах, добре, ама аз нямам време да ходя се оправям, след работа съм. Тя вика, спокойно, аз нося парфюма, ще се напръскаш и всичко е наред. И наистина хора, напръсках с този парфюм и тя беше напръскана с него. Познайте какво стана. Значи, имаше толкова много мъже около нас, че просто чак по едно време стана досадно. Даже единия толкова много ни досаждаше, че помня, че едната мацка трябваше да намисли да му каже да се разкара, защото сме само по-женски. Значи, повярвайте ми, този парфюм прави чудеса. Препоръчвайте го на приятелките си. Пейте, помниш ли? Помня, даже се разплаках от емоция, но наистина буквално го преразказа както беше. Нали? Беше много... Просто аз седих за тази история и наистина е много показателно, че аромата се заслужава и наистина е много траен, хора. Така че действайте. О, много яки офертички. Това бяха офертичките, които аз ще ви предложа и сега ви представям една моя много красива и готина колежка, едно младо мамче, а именно Симонка Христова. Заповядай, Мони. Благодаря за представенето. Да, сега всъщност аз ще ви представя една от най-яките оферти в този каталог, защото за мен е много важно да приемаме витамини и минерали. Офертата сега е, че може да си вземем 3 плюс 1 отново. Въпросните витамини и минерали съдържат 12 витамина и 10 минерала и са различни за мъже и за жени. Защото, нали, все пак знаете, то жената не е като човека. На нас не трябват по-различни неща. Но те са подходящи за ежедневен прием и цената е много добра. Така и така са намалени в каталога. Ако си вземем 3 плюс 1, е за още по-евтино. Аз съм много пресметлив човек, така че това със сигурност ще си го поръчам. Следващото, което бих искала да ви споделя, е за витамините за коса и ногти. Аз лично ги приемам абсолютно всяка есен. Когато видя такава промоция, си взимам 3 плюс 1. Пак цената по принцип е намалена в каталога и така 3 плюс 1 е за още по-голяма оферта. Винаги се правя такава терапия. Моята коса вече е с много твърд косъм и буквално стана като на тези списания, където си избирате какъв цвят боя да си купите. Не знам дали се сещате за какво говоря. Като цяло витамините съдържат еолизин, цинк, селен. Те са много така допринасящи за здравината на косата и ногтите. И просто трябва да ги пробвате. Ако имате особено косопат или тънка коса, тогава биха били много подходящи. Може да преминем на следващото. Коледния календар. Аз лично утре ще отида да си взема моят, но за тези от вас, които не са успели да си поръчат този адвент календар, може да влизате в сайта на Oriflame всеки ден, защото ще се отваря ново прозорче от 1 до 24 декември. Един от продуктите, които са в календара, ще бъде на специална цена и всеки ден ще е различен. Така че не изпускайте всеки ден да влизате и да проверявате какъв продукт е паднал в него ден, за да знаете дали си поръчате или да свършите и утре. И следващото, за което бих искала да ви споделя,
е много яко нещо. Аз съм зодия рак и супер много обичам да ми е уютно, да ми е топичко вкъщи, голям домашар съм и задължително ще си взема този макарон. Той си е за затопляне на краката. По принцип знаете, че може би 99% от жените са с студени крайници. Винаги са ми студени краката и ръцете. И просто не бих пропуснала да си взема този макарон. Ако си вземем продукция за 35 лева от каталога, вместо 70 лева, той излиза само 30. За консултантите още по-евтино. Така че, за да ни е топличко на краката. И бях гледала също така един лайф, на който споделиха, че за мъжете, които обичат да си гледат мачовете, а пък жените им се разхождат пред телевизора, това е много добра идея като подарък за жените да стоят на едно място. И това е от мен. Сега мога да ви представя нашата прекрасна Петя и да чуем останалите прекрасни оферти. Здравейте от мен. Много се радвам, че мога и аз да взема думата вече. Благодаря ти, Мони, за включването. Благодаря на Маги и на Дари. Страхотни сте. Днес ще си говориме, с мен ще си говорите на тема празничните ни оферти. Както знаете, някои пазаруват по-рано коледните подаръци, други обаче пазаруват в последния момент или през декември, или буквално последните няколко дни. Та тук е нашето място да им кажем: ехо, купили вече коледни подаръци, приготвили сте, знаеш ли какви страхотни оферти имаме? Та тук са ни предложили няколко наистина уникални оферти. Първото, което ще ви покажа, е Eclat Fame. Даже съм си го приготвила тук. Страхотно шишенце и уникален аромат, бих казала. Тук го имаме в комбинация с крем за ръце. Страхотен аромат. Чисто празничен аромат, бих казала. Усеща се парижко, бих казала, усещане. Представете си, като го носите, че сте в Париж и празнувате с... аз съм тази вечер с Бейлис, но пък с шампанско или вино би било страхотно. Имаме аромат на жасмин, мандарини и сандалово дърво. Тук това са буквално едни от любимите ми нотки. Препоръчвам наистина. Виждате, че имаме уникално красива коледна кутия. Перфектно е за подарък. Препоръчвайте. Цената е 32,99 лева в комплект. И естествено, за мъжете имаме подобен комплект. Тук обаче мистер Джордани, туалетна вода също, с рол-он дезодорант, уникален за елегантните мъже, в красива елегантна кутия също. Имаме свеж аромат, бих казала. Точно за елегантните мъже, които не се страхуват да пробват нещо ексцентрично. Ценичката му е също доста символична, бих казала, 29,99 за такъв страхотен комплект, не е за изпускане. Следващите два комплекта, които ще ви покажа, тук вече говорим за луксозно. Тези двата аромата са парфюми и са с максимална концентрация, де факто... през целия ден ще се радвате на ароматите си и ще си ги усещате. Поне аз лично усещам този мъжкият аромат, защото е любимият аромат както на мен, така и на мъжа ми. Буквално след цял ден работа си усещам все още как си мирише на мъж, на стилен мъж. Започнах да говоря за него първо, защото съм приготвила следващата, защото неговата е на приключване коледен подарък, малко коледен подарък, един от всичките, които съм му приготвила. Но да, тук имаме аромат с феромони, което означава, че привлича срещу положния пол. Така че много бъдете внимателни на кой го подарявате този подарък, ако не искате да изтървете някъде мъжете си. Аз лично карам моя мъж да се пръска само в къщата с него, докато е в home office и, или когато излизаме заедно, че да не стане някъде белата.
Да, тук имаме един комплект за мъже в стил на черна наподобяваща кожа кутия. Парфюма, както казахме, и крем, не крем, всъщност гел за бръснене, който също е доста, доста стилен, би казала, в красива черна опаковка. Нежен е, и както знаете, серията Нов Age с полови клетки, тук нямаме просто право на грешка. 42,99 е цената за този уникален комплект. Колкото знам, парфюма само струва 63 по принцип, така че тук си е наистина на оферта. Пазарете! Връщам се на женския вариант. Тук имаме Eclat Mon парфюм. Тук нотките са ни по-цветни, по-свежи, на зеленина. Имаме круша, бадемов прашец и както с парфюма имаме и ароматен крем за тяло, също доста стилна кутия. Абе, перфектни са и двата избора за подарък, така че не ги пропускайте. Тук също цената е 42,99. Следващите по-бюджетни, бих казала, идеи за подарък. Тук имаме една маска за лице и един почистващ гел с лавандула и витамин B5. Искам да ви кажа, че аз имам една клиентка, моя много добра приятелка, даже бих казала. Бях и подарила тази маска за лице като просто комплимент за това, че ми е редовна клиентка и се пазарува постоянно от мен. Много обичам да правя такива подаръци. Съветвам ви и вие да правите, защото така си и носите как да го кажа? Абе, привличате си ги клиентите и те всеки месец или всеки каталог са ви буквално редовни, защото знаят, че ще има някакъв подарък. Да, за тази маска тръгна да ви разказвам, че това според нея е бюджетният вариант на нощната маска на Нов Age. Така че ви препоръчвам, който не е ползвал тази маска, която цената е много някаква евтина, със сигурност, щом в комплект виждаме 5,49. Да, дори да не купите комплекта, купете си тази маска за лице и я пробвайте. Отзивите са уникални от нея. Препоръчвам. Другата нещо, което препоръчвам, са тези 3 броя кремчета за ръце. Знаете, вече е студено, имат нужда ръцете ни от хидратация и подхранване, защото от зимата ни се изсушават ръцете, а тези кремчета са страхотни точно за това. Имаме и уникално елегантна кутия. Дали ще ги ползвате да подарък или за себе си, няма да сгрешите. Има 3 различни аромата – люляк, роза и гардения. И ценичката им е доста, бих казала, добра – 8,99 лева. Просто и двата избора тук са доста добри. Следващото нещо, мое любимо, е шампуан и балсама на Елео. Искам да ви кажа, че аз не съм много редовна в шампуанито на фризьор. Не знам от кога не съм ходила последно на фризьор, но си поддържам косата с точно тази серия. Даже и маслото. Олиото за коса, бих казала, олио е там. Предпазващо олио за коса ползвам. Тук го няма в комплекта, но дори само да си вземете шампуан и балсам, буквално косата ви ще изглежда така, че излезете от фризьора. Хидратиращи са, подхранващи са, пробвайте ги, уникални са. По принцип цената само на шампуана или на балсама е 21 лева, а тук имаме в момента промоция за 19,99 в комплект, така че пробвайте ги. Имаме наистина супер грижа, косата е уникална, мека като куприна, наистина както са написали тук.
Другото нещо, което искам да ви разкажа за него, е тази терапия буквално, мигове блажени на релакс. Олиото и сапунчето, което все още не съм си отворила, но със сигурност ще си го отворя. Доколкото знам, то е двустранно, с масажни топченца. Абе, буквално следващия път в банята ще го взема с себе си. Освен маслото, имаме и крем за ръце, който също е уникален. За маслото мога да ви споделя, че става за масажи, става и за след баня, да си подхраните кожата, да я освежите. Много приятен аромат, морски аромат. Няма да сгрешите. Имаме буквално разкошни текстури, така че пробвайте ги. Цената в комплект е уникална. 17,99 лева имаме тук ценичка. Просто страхотни са за подарък, според мен също. Дори да не са за подарък, вземете си ги за себе си, с чаша вино пред камината, с любимия. Масажирайте, правете, така че да ви е приятно и да релаксирате. Следващото, което искам да ви разкажа, е този страхотен комплект. Имаме тук туалетна вътичка с ароматна роза, рулонче и глицеринов крем. Страхотно също за коледен подарък. Може да се възползвате. Имаме и подаръчни турбички. Взимате си една такава подаръчна турбичка, слагате тези три продукта по бюджетен подарък. Аз не мога да измисля, честно казано. Аромата е супер страхотен. Толисна роза имаме. Ирис и наистина висока концентрация. Буквално си мерише на роза. За почитателите на такива аромати е перфектен. Аз лично бих подарила на майка си или на баба си, защото те обожават такива елегантни аромати. За любителите обаче на грим, тук има страхотен комплект, който идва в една такава подаръчна кутийка Merry Christmas. Тук имаме серумни перли. Тези серумни перли са като 3 в 1. Тук имаме бронзант, руж и хайлайтер, но може би Злати след това ще ни разкаже малко повече, защото аз съм предпочитам тя да ви разказва за грим, защото е гуру на тази тема. И тук спиралата е удължаваща, както знаете, най-луксозната ни серия цветна козметика, и перлите и спиралата са на Giordani Gold, така че какво по-стилно от този подарък? 23,99 имаме комплектчето, имате луксозно усещане за жена. Продължавам нататък. Нещо ново, нежната грижа. Тя не е нова, естествено, всеки един от нас я познава, но нежна грижа с касис вече имаме в ново буркан. Кажа моето старо бурканче, ето го, тъмно синичко и една идея по-бляскаво. Доколкото виждам това новичкото, първо, че имаме по-голямо гърло, и друго, че имаме два различни цвята. Доста елегантно изглежда и стилно. Знаете, нежната грижа, тук имаме пчелен восък и витамин Е. Пчелния восък успокоява и подхранва, а витамин Е е силен антиоксидант, който ни предпазва кожичката. Може да ги ползвате. Може да ползвате нежната грижа за доста части от тялото. Било то устни, било то лакти, било то ръце дори, било то за околоочен крем. Бих казала, че също страхотен комплимент. Може да направите такъв комплимент на редовните си клиенти. Виждате цената
е наистина символична, 3,49. Просто препоръчвам. Нещо друго, за което искам да говорим, е този мъжки комплект. Тук имаме три продукта. Тонизиращи акорди, грейпфрут, водни акорди, доста свеж и стилен мъжки аромат, бих казала, с средна концентрация. Тук имаме туалетна вода, душкел и сапун. Също на страхотна цена имаме 24,99 лева. Също имаме и тази подаръчна турбичка, която просто ви улеснява всичко. Подаръчната турбичка, трите продукта, всичко с един код, плащате 24,99, клиентска цена естествено. И подаръка за мъжа ви, за брат ви, за братовчет ви, за приятеля ви, за баща ви, за който решите, е готов. Продължавам нататък. И последното нещо, което ще кажа, ако сте се изборили да ме слушате, това е един парфюм, който се класира като бестселър, този каталог. Виждате цената 21,99. Тук имаме плодово-флорален аромат. Искам да ви споделя, че всеки път, когато си купя този аромат, винаги не успявам да стигна до там, че да го отворя и да успея да се напръскам. Винаги някой ми го открадва. Дали гости идват и ми отварят шкафа с склада с продукти, така да го кажа, и си го избират. Или аз се налага да го дам като подарък за рожден ден на някой. Абе, аз като маниак на парфюми не съм стигнала до този аромат, но ето сега ще си взема даже 2 или 3, за да съм сигурна, че ще успея да стигна до него този път. Препоръчвам ви, знам, че е уникален. Просто не съм имала щастието да стигна до него, но сигурно сега ще го направя. Това беше от мен. Оставям ви в ръцете на нашият гуру в грижата за кожата и в цветния грим, Златина Великова. Тя е главен менеджер в Oriflame и нямам търпение да чуете какво ще ви разкаже. Здравейте! Много ми е приятно да се видим. Нямам търпение да ви споделя няколко страхотни неща, които са ни подготвили нашите любими орифлеймци по повод предстоящите празници. Всъщност, тук ви напомням за офертата, която Маги ви показа, че тези продукти имат специална промоция, от която може да се възползваме извън каталога. Аз няма да я преповтарям, тя вече ви разказа. Само ще ви допълня моят опит за ампулите на Nov Age, че са страхотни допълнения към грижата за кожата. Защото за по-младите девойки като мен, това са ампули, които може да ползвате по едничка в дни, в които имате важно събитие. Като, например, на Коледа, на Нова година, за сватба, за кръщене, за имен ден, рожден ден. Общо взето, една кутийка, ако си вземете и нямате нужда от изглаждане на бръчки или стягане на еластичността, можете тези 7 ампулки да си ги разделите в важните за вас дни от предстоящата нова 2023 година. Продължавайки напред, на следващия слайд ще видите нашите любими Nov Age комплекти, които всъщност сега са в специални кутийки, празнични кутийки. Ето тук може да видите на картинката как идват с картинка на панделка, т.е. те са, бих казала, опаковани, готови за подаряване. Много прекрасни продукти, с които може да зарадвате както себе си или да накарате някой близък да ви зарадва вас, или пък вие да зарадвате своята любима майка, сестра, защо не и свекърва, с тези хубави комплекти. Най-добрата новина е, че сега на следващия слайд ще видите какъв прекрасен подарък можете да получите при закупуване на 3 комплекта. Именно ето този ултразвуков почистващ уред за лице може да го получите напълно безплатно. Този уред всъщност ще бъде много полезен за вас, защото има функции за почистване на кожата, има функции за допълнително хидратиране, което се прави, разбира се, с продукт нанесен върху лицето, защо не серума на Nov Age, например, или ампулите.
и помага за повдигане на кожата. Такива уреди се използват в много салони за красота и клиники за грижа за кожата, така че всъщност печелейки си този уред, вие не само, че ще зарадвате своите приятели с страхотни новечни подаръци за Коледа, но и ще си спестите много парички от бъдещи процедури за грижа за кожата, така че се заслужава да играете за него. Държа да подчертая, че тези три комплекта новечни трябва да са закупени общо в каталог 15 и 16. Тоест, примерно, ако в каталог 15 вече сте си купили комплект за себе си, през 16-ти каталог може да вземете два комплекта за подарък на някого и отново ще получите уреда. Нещо Пети ми показва, което не разбрах какво е. Да, три комплекта. Един през 15, един през 16. Общо три комплекта. Аз нещо различно ли казах? Не, добре, супер. Не разбрах знаците, няма проблем. Продължаваме напред към следващите оферти. Разбира се, след като сме се погрижили за своята прекрасна кожа, тя е подготвена за това да нанесем един празничен грим. Много важно, нота бене, какъвто и грим да си сложите, ако след това не го почистите, изобщо не ми го хвалете какъв е бил грима. Много е важно да се почувства правилно лицето, затова и в този каталог не случайно имаме страхотно намаление на почистващото олио на NovaEdge, което може да се използва както за сваляне на грим, така и за двойно почистване на лицето, първо с него, после с измивен гел и тоник. И също така пък е много подходящо за хората, които имат чувствителни очи, защото то е много нежно, офталмологично тествано, при смесване с водата се превръща в мляко, течно мляко. Много хубав, нежен продукт. Много го препоръчвам и за зимните дни, защото сега с вятъра и зимата кожата ни става някакси много по-изтощена от тези атмосферни условия и едно такова олио при почистването на лицето може да успокои кожата още дори преди да сме нанесли кремовете за лице. И разбира се, време е да си поговорим за модните тенденции в грима за празничния сезон 2022-2023 година. За финал на нашата среща съм си подготвила да ви споделя не една или две, а цели няколко празнични тенденции, които можете да приложите върху своят грим. Като на първо място виждате течните червила на Далан, които са на фокус в каталога със страхотно намаление. Искам и се, докато ви разказвам за вас, вие да ми напишете в чата да се опитате да предположите, кой е най-модерният цвят червило за празничния сезон. Очаквам да видя вашите коментари, а вие докато пишете, аз ще ви споделя, че това течно червило, много обичам да си го нося в чантата, защото независимо с какво червило съм през деня, ако в някакъв момент устните ми пресъхнат супер много, просто от това червило се слагам отгоре един слой и устните ми стават хем хидратирани, хем се запазва червилото, хем са ми мекички, бляскави и много красиво изглеждащи. Въпреки, че е течно червило, че е бляскаво, не е лепкаво, не прави така да ви остават линии между двете устни, страхотна текстура има. И сега да видим какво сте писали за най-популярният цвят, най-модерният цвят. Някои казват малина, Майя гласува за червено, Марина за лилаво, Гери за бледо лилаво или розово, Нют цветовете, червено, Нелия казва второто отдолу нагоре. Ами момичета, всъщност ще ви изненадам, че най-модерният цвят за празничния сезон е керамидено червило. Керамидено червило, ето това, което го виждате тук, да, Пети ви го показва. Разбира се, керамиденото червило може да бъде матово, може да бъде бляскаво, може да бъде течно, каквото си пожелаете, но ако искате да заложите на актуален цвят, керамиденият е най-добрият избор за вас. Сега пък да видим на следващия слайд какво, за кои тенденции ще си поговорим. Всъщност, тук виждате един от моите много любими фондютени, The One Illuskin Aqua Boost. Защо Aqua Boost? Защото в него има екстракти от ледникова вода и самият фондютен е хидратиращ. Обожавам неговата текстура, защото той в момента на нанасянето на кожата има едно много приятничко охлаждащо усещане. Бих казала, че е покривен, със средна покривност пише, че е на слайда, но позволява да се наслоява, подходяща за суха или нормална кожа.
евентуално комбинирана, ако не ви се омазнява супер много. И има SPF 20. Важна напомнянка, важно е дори през зимата да носи слънцезащита. Но аз няма да обърна толкова много внимание на фондютена, колкото на ползването на пудра. В този каталог имаме страхотно намаление на Илюскин пудрата, която е подходяща за суха, нормална или комбинирана кожа, която ще фиксира вашият грим, за да може да отидете на новогодишното парти в 8 вечерта и да се приберете в 8 сутринта, без вашият грим да се е размазал. Не забравяйте, че пудрата няма да направи така, че кожата ви да се отежни или пък грима ви да се насъбере в бръчките. Напротив, ако нанесем пудрата деликатно с четка, не с гъбичката, която виждате на слайда, тази черната гъбичка е за да защитава огледалото. Тя не е за нанасяне на пудрата. Пудрата се нанася с четка, която се изтръсква преди да сложим пудрата върху лицето и при правилно нанасяне всъщност тя фиксира гримът, за да може той да не влиза в гънките, под очите, около устата и къде ли още не. Така че една пудричка задължително за всеки. Като цвят аз ползвам Light Plus. Light е за дамите, които нямат против да изглеждат светлички. Аз обичам да съм не толкова бледичка, колкото в действителност е моята кожа. А за дамите, които не са снежанки като мен, медиум цвета е перфектен. Ако имаме някоя бразилка, може да се насочи и към дарк, няма никакъв проблем. И след като сме нанесли един хубав фондютен и една хубава пудричка, сега пък е време да направим нашият истински блестящ грим. Изключително модерно за сезона в момента е ползването на луминесцентни гримове, какъвто е именно хайлайтерът за лице и тяло, който виждате наляво в слайда. Този хайлайтер всъщност има много-много силно бляскав ефект. Може да го ползвате както за контуриране на лицето, така че да подчертаете различни зони, макар че не ви препоръчвам да го слагате на твърде много места, защото в момента е модерно по-малко, по-леко контуриране. Тоест тези много големи контурирания, които се правиха с големи разлики между светли и тъмни цветове, в момента вече не са модерни. Сега се залага на по-естествено контуриране, но пък няма никакъв проблем да си го нанесете по скулата, за да може да изглеждате максимално празнични през предстоящия сезон. Да, Мони, може да се смесва с фондютена. Може да го слагате дори върху фондютена. Аз първият път, като се опитах, не ми се получи, защото стана една каша, като го сложих. Даже писах на Викито Бойчук да й се оплача. Обаче след това тествах още 2-3 пъти и разбрах, че ако го нанасям след като съм нанесла фондютен и пудра, просто капвам една капка и трябва много бързо с потупващи движения да го разнеса. Не с размазващи, не с четка, с гъбичка не съм пробвала, защото не ползвам гъбички, а с потупващи движения и става много красиво, след това засъхва и не мърда. Не е лепкав, няма да ви лепне, той засъхва, става част от грима. А пък ако на нова година или когато ще бъдете така с отворено декулте, може да го намажете по декултето или по раменете и цялата да заблестите като истинска звезда. След като сме си сложили хайлайтера обаче, е време да обсъдим другата тенденция, която е свързана с това какво е най-модерно за дамите, които не могат да се гримират. Тук съм сигурна, че веднага ще ви спечеля. Ако не умеете да се гримирате, но искате да бъдете актуални, в момента се възвръща една добре забравена класика, а именно червено червило с блестящи златни сенки. Така че, ако ще си харесали някои от палитричките тук на слайда, аз пък ще ви насоча конкретно към една от тях, която се казва Safari Gold, която има златен, страхотен златен цвят в нея, който може да използвате не само през зимата и през празниците, но и за летния сезон е страхотен. Продължаваме на следващия слайд, където ще ви споделя за още една тенденция. В момента изключително модерно е ползването на на сини сенки за очи, така че от моливите за очи, за да се впишете в тенденция, препоръчвам втория цвят Skyline Blue, номерът е 36553, за който не го вижда. Тези моливи, много мои колежки, малко ми се дразнят като ги ползвам, защото както виждате на картинка,
картинката, аз си ги нанасям по същия начин като очна линия. И всички ме питат откъде съм си купила блестяща синя очна линия, а пък аз всъщност съм си купила блестящ син молив от Oriflame. Нанасят се изключително лесно, защото са меки, няма да ви раздърпат клепача, но в същото време, около 10-15 минути след нанасяне, те засъхват напълно, водоустойчиви са, не се размазват по клепача, няма да ви се размажат, дори да се, развълнувате нещо, да се разплачете покрай предстоящите много емоции, няма да ви се разтече грима. И най-хубавото е, че въпреки, че са водоустойчиви, могат да се премахнат спокойно с обикновена мицеларна вода. Не е нужно да ползвате водоустойчив дегримьор за тях. Финалната тенденция, за която ще ви разкажа, се нарича монохроматичен грим. Монохроматичен грим, само видях въпроса на Гери, да, подходящ се за по-мазен клепач, именно защото засъхват и след това не се отбелязват, но пък както Маги ти е подсказала, разбира се, преди това една основа за сенки и една пудричка действа страхотно против размазване върху клепача. Да, какво е монохроматичен грим? Монохроматичен грим означава целият ви грим да бъде в един цвят. Примерно, ако изберем нюд кафеви цветове, това означава да си направите кафяв бронзант, кафяво червило, кафеви вежди, кафеви сенки, ако сложите и една кафява спирала, ще сте топа на топа. Тези сенки за очи и вежди са страхотен избор, защото могат да се използват за цели два компонента в грима и цветовете им са доста различни, така че дори най-тъмният цвят на сенките, ако навлажните чечицата може, и така да вземете от сенките, може да го използвате и като и за направа на тъмно-кафява очна линия. Ако пък не искате да правите очната линия с сенките, взимате си едно от моливчетата. Ей това, 36548, второто отдолу нагоре, то е кафяво, може и с него, няма проблем. Или пък може и без молив. Та, най-модерното е, не най-модерното, но едно от най-модерните неща е монохроматичен грим. Грим, който е в еднакви цветове. Дори може да си позволите на хайлайтер, ако правите кафяв грим, вместо бял хайлайтер да си сложите светло-кафеви блестящи сенки за очи. Монохроматичният грим може също да бъде направен в розово, с розово на скулите вместо бронзант, розови сенки и розово червило или с прасковено. Прасковено червило, прасковен руж вместо бронзант, прасковени сенки и прасковен хайлайтер и отново ще сте супер актуални, блестящи и зашеметяващи. Ами, скъпи дами и господа, ако има такива, надявам се, че нашето представяне ви беше интересно. Изключително много благодаря на всички, които коментираха ентусиазирано в чата по времето на нашето представяне. Благодаря на прекрасните колежки, които бяха преди мен, а именно Маги, Дари, Петя и Мони. Надявам се, че сме ви вдъхновили за старта на празничния каталог и че сте научили нови неща, които да предадете на своите приятели и познати. Не запазвайте тази информация за себе си. Бързайте да им разкажете кое е най-актуално, за да могат който е забравил да купи подаръци, да купи, а който вече подготвя себе си за празниците, да си купи актуалните гримове и парфюми, така че да изглежда по най-добрия начин в почивните дни. Прекрасна вечер на всички и до нови срещи! Хубава вечер! Чао, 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 чао. Прекрасни бяха, момичета.